Здравейте! Казвам се Нана Гладо и ще съм председател на Фондация 1 от 8. Бих искала да благодаря на Alpha Creative Team за това, че за поредна година организират гнездо за стихове. В настоящия благотворителен базар всяка книга ще бъде продадена с кауза. И приходите от нея ще бъдат дарени на нас, Фондация 1 от 8. Благодаря ви, защото ще можем да продължим да помагаме на жените с рак на гърдата в България и на всички, които имат нужда от нас и от нашата подкрепа. Този благотворителен базар, доколкото разбрах, е част от програмата на националния поетичен конкурс "Майко моя, моя Богородице". За мен беше изключително удоволствие да се запозная с Митко Ламбов. Благодаря и на неговият партньор Боян Гегов за това, че вярват в нещо, което вярваме и ние, а именно, че думите могат да лекуват. Благодаря ви.